Благославяме ви и се радваме да сме заедно. И нека сега да се опитаме наистина да предадем сърцата си на Господ, защото нашето събрание всъщност е в Неговото име. Нашето събрание е заради Господ Исус Христос. И нека се изправим, ако искате. Аз знам, че някои от песните няма да знаете, защото те всъщност са песни, но нека да се опитаме да се славиме Господа заедно, да се наслаждаваме в Неговото свято присъствие. И аз вярвам, че Той вече е тук и чувствам Неговата изцелителна сила да се движи между хората. Слава на Бога! Ангелите Господни са тук. Така че нека да обърнем погледа си изцяло към Него. Нека да оставим грижите си и проблемите си и да се впуснем в Неговото свято присъствие. Просто Той е тук. Бъдете сигурни и нека да Му отдадем слава. Алелуя! Защото това е моето наследство.
всички нас. Ние ти благодарим, че днеска всеки един ще си прави опоменение. Ние ти благодарим, че твоята сила, изцелителна, освободителна ще бъде върху нас. Нека отворим сега сърцата си за нашия свят Господ и да му дадем цялата слава. Исус дойде да съсипе делата на дявола и да ни даде живот изобилен. Халелуя! Нека да стъпим на това слово. Халелуя! Той е днес тук да ни изцелява, да ни спасява, най-вече да ни спасява, да ни изцелява и да ни освобождава. Халелуя! Исус дойде за да съсипе всяко дело на врага. Чрез своята кръв извоюва нашата пълна свобода. Свобода от греха, чрез кръвта на Агнеца. Свобода от смъртта, имаме чрез Господа Христа. Той ни даде власт над всяка сила на противника. Сложи ни да стоим с Него в небесни места. Сега ходим чрез вярата и живеем в верата, изпълнени с надеждата и облечени в любовта на Христа. Свобода от греха, чрез кръвта на Агнеца. Свобода от смъртта, имаме чрез Господа Христа. Исус дойде за да съсипе всяко дело на врага. Алелуя! Чрез своята кръв извоюва нашата пълна свобода. Свобода от греха, чрез кръвта на Агнеца. Свобода от смъртта, имаме чрез Господа Христа. Сега ходим чрез вярата и живеем в верата, изпълнени с надеждата и облечени в любовта на Христа. Алелуя, Господи, аз ти благодаря, че ти изграждаш армия. Слава на Тебе, Боже! Благодаря ти за това, че при все, че ние сме слаби, ти ни правиш силни в Тебе, Боже свято. По-велик е този, който е в нас, от този, който е в света. Алелуя! Господи, ние наистина сме ти благодарни за Твоето сияние и за сега на това. Аз те моля, Господи, сега да мениш между нас и да докоснеш всеки един. Ние сме дошли с очакване не от човека, а от Тебе, Господи Исусе. Ние очакваме святи души, да се докоснеш до всеки един. Ти ни познаваш най-добре и знаеш нашия състав. Господи, ние си нуждаем и сега се предаваме на Тебе, святи души. Работи в нашите животи безпрекословно.
препятствия и ако има нещо, което пречи, аз те моля, Господи, отвори нашите духовни очи, нашите сърца, нашите очи, Боже. Наистина да работя в съгласие с Тебе, святи души. Промени ни. Халелуя. Благодаря Ти. Той
почивката ти, Исусе. Моля те за Твоя мир от всяко едно сърце. На всяко едно сърчице ти докосни днес, защото всяко сърце е дошло с очакване от Тебе. И ние чакаме от Тебе, Господи, наш прекрасен. Докосвай, минавай, мирът ти, Боже, искаме. Благословен да си човека. Благодаря ти, Исусе, защото ти ни даде Твоя мир. Не някакъв мир, а ти ни даде Твоя мир, Боже. Това е абсолютно различно от този свят. Този свят не може да схване в мир. Не може на никакъв начин. Но ние сме толкова щастливи да бъдем в Твоето присъствие, да се подаваме в Твоя мир. Алелуя.
Обичам те, Исусе. Едно нещо по-искрено и това е, което ще търся да живея в Твоя прекрасен дом, в Твой дом, присъствие. Защо
Thank you.